Любовта и живота са една приказка с общо начало и преплетени пътища. Мили млади хора, трудно се намира любовта, но още по-трудно се задържа тя. Пред вас стои съвършения партньор и вие сте готови за този съюз. Вие, Моника, съгласна ли сте да приемете Мартин за свой съпруг? Да! Вземаш ли за своя законна съпруга Моника? Да! Обявявам гражданският брак между Мартин Трайчев Гюров и Моника Тонева Гюлгерска за сключен. Дошъл съм да открия сватбата, да прережа лентата. Днеска съм пререзал 15 ленти на път на връв. Просто жената имаше нужда. Снимайте, господине. Много обичам да ме снимат. Като отворя някой вестник, им чух, че отварям семейен албум. Насякъде мои снимки. Ако няма снимки във вестника, значи това е държавен вестник. И запомнете едно нещо от мен, уважаеми дами и господа. Началниците са като купесто дъждовните облаци. Като се разкарат, започва един хубав слънчев ден. Затова мисля да се разкарам. Благодаря за аплодисменти. Hoy vamos a perrear como se debe. Todo el mundo, everybody, hoy se bebe. Seguimos acá hasta que la vibra se entregue. Escúchate este ritmo pa' que te pegue. Hoy vamos a perrear como se debe. Party pa' abajo, centro, dentro, baby, hoy se bebe. Todas las bitches giran y se